Здравейте, аз съм Димитър Гилев. В това видео искам да ви представя една забравена личност в нашата история. Една жена, която не влиза в учебниците. Една жена, която е непозната на голяма част от обществото. Жена, която е участвала в 3 въстания и 6 войни. Това е българка. Според мен жена без аналог в европейската, дори световната история, понеже аз не съм запознат с такава друга личност от женски пол, която да е преживяла толкова много, колкото тази жена, която ще ви представя сега в това видео. Когато разглеждаме историята, ние сме свикнали да четем за подвизите на великите наши мъже. Когато отгърнем учебника по история или която и да е книга от миналото, в 90% от случаите, в които четем, ние четем за мъже. Но е хубаво да знаем, че има много жени в българската история, които завинаги ще останат под прахта на забравата, за съжаление. Но има такива, които изследователи като мен търсят и намират в миналото и вдъхват отново живот на техния завет, на тяхното наследство, на тяхното дело. Сега искам да ви представя тази жена, Христина Хранова. Преди няколко години започнах да правя видеа за нея и се разпространи в интернет до няколко стотин хиляди души, но все още не присъства в учебниците. Не се говори за нея, не се отбелязват годишнини от рождението и не се почита паметта и на годишни от нейната смърт, освен, разбира се, в родната й Клисура. Но тази жена е уникална. Тя е родена, както казах вече, в Клисура и е наречена майка на героите. Сега ще разберете защо. Израсла в семейство с 18 деца. Има 12 братя и 5 сестри. Още не навършила пълнолетие, е таен куриер в Вътрешната революционна организация на Апостола на свободата Васил Левски. През 1876 година участва и преживява баташкото клане. Сами можете да си представите, поне тези от вас, които са чели, ужасите от тези времена. Губи 10 от братята си в руско-турската и сръбско-турската война. Тя самата участва и в двете войни и губи 10 от братята си. Участва в 6 войни. Нека да ги преборим заедно. Сръбско-турската, руско-турската, сръбско-българската, първата балканска, втората балканска и първата световна. Участва и в 3 въстания. Крестенско-разложкото, Априлското първо и Илинденско-преображенското въстание. Христина Хранова пролива кръвта си и участва във всички тези войни и въстания, като е наградена с ордени и медали за заслуги към отечеството и пролята кръв. Освен всичко това, скъпи българи, Христина Хранова е първата жена воден спасител в историята на България, спасявайки над 50 души от удавяне във Варна. И още, Христина Хранова е първата българска акушерка, която работи по професията си. Може би някои от вас сте запознати и знаете, че първата дипломирана българска акушерка е Райна Попгеоргиева Фотекова-Дипчева, останала в историята ни като Райна княгиня. Но Христина Хранова е първата акушерка, която работи по професията си и изражда над 3000 деца напълно безплатно, като пари взима само от богатите жени, за да помага на бедните. Това е Христина Хранова. Умира през 1922 година, между другото в мизерия. Това е една жена, която за съжаление все още не заема достойно място в учебниците по история, но се надявам днес, чрез това видео, както и чрез статиите и видеята, които съм правил през годините за нея, да намери достойно място в нашите сърца, души и съзнания.